към климатичните промени. Продължаваме темата. През последните 12 месеца средните глобални температури са били най-топлите в историята. Текущата година, според предварителните прогнози, може да стане най-горещата в историята, а у нас пък само след дни ще се проведе научна конференция на тема климатични рискове в Черноморския регион. Горещите вълни променят екосистемите, застрашени са риби и птици. Нека да видим обаче повече по темата в репортажа на Елена Танева. Кирил Жеглев е потомствен рибар от Несебър и се занимава с риболовен поминък от дълги години. Той е наясно, че топлото време оказва влияние върху движението на рибите в Черно море, а нахлуването на топли подводни течения оказва огромно влияние на дънните риби. Повишава се температура на морската вода, има по-малко кислород и съответно рибите напускат съответните райони там, където има по-висока температура и търсят по-хладни води, където са по-богати на кислород. И това за нас е неблагоприятен момент в случая, защото рибите просто напускат нашите тук риболовни полета, така да се израза. Рибарите помнят за такава цикличност през годините, когато цели популации видове риби са се изтегляли от нашето крайбрежие или са идвали на богати пасажи. Обменът на информация от турските, румънски и украински колеги свидетелства за същото. Проблемният слой топла вода е в преддънните слоеве. Там е проблема. А в момента от един месец преобладават източни и североисточни ветрове и течения, когато те носят топла вода. За да се подменят тези слоеве вода, трябва да почне на духът да преобладават западни, северозападни, югозападни ветрове, т.е. от брега. Попчета, писи, калкани, миджит, те хранят дори цацата включително. Те търсят студена вода. Тази циркулация на водата обаче води до смърт на придънните риби, но не заради замърсяване от човешката дейност, а заради термичните процеси, наясно са рибарите. Този ефект може да се получи и през зимата, когато тополюбивите видове като сафрит, чернокоп и лефер бъдат застигнати от студени морски течения. Наблюдава се от Турция и пристига информация, че има пълномочета доста. Което лично за мене и за колегите, които се занимават с това, не е добре в момента. Това не е естествен процес в момента. Това са в размерите на така сафрит, малките паламучета. Даже получих някаква информация, че и при нашото крайбрежие тук почнаха да се засичат. Прекалено рано, просто един месец напред. България ще бъде засегната от горещи вълни все по-често и силно, смятат учените. Според доктор Зорница Спасова, морските горещи вълни могат да имат опустошително въздействие върху фауната и флората, могат да доведат до масова смърт, тъй като абсорбират въглеродния диоксид. За последните 40 години средната скорост на увеличение на температурата на повърхностните слоеве на Черно море е 0,65 градуса на десетилетие. Между 84 и 90% от всички морски горещи вълни през последните десетилетия е установено, че са свързани с антропогенното изменение на климата. Към момента продължителността, т.е. частотата на морските горещи вълни в сравнение с преди 100 години е нарасна с 50% и се очаква до края на века те да нараснат 4-кратно или дори 8-кратно, в зависимост от това дали ще да се осъществи оптимистичен или песимистичен сценарий на затопляне. Над Бургас и бургаските влажни зони минава пътят на птиците Via Pontica, който пряко се влияе от въздушните течения и климатичните промени, свързани с влажните зони. Промени се наблюдават при много видове птици, които се хранят с риба. У нас вече се настани топлоробивият вид фламинго, а някои видове зимуващи птици идват с по-малки числености у нас, оставайки в север. За някои пренати глобалното затопляне ги поставя в предизвикателство за оцеляване, като например куковицата. Видът мигрира от Африка и често спира до средиземноморските острови, за да се храни с гасеници. Тези гасеници вече заради глобалното затопляне са пеперуди. И за нея предизвикателство да оцелее. Идвайки вече у нас, някои от видовете малко по-рано са загнездили. Знаете, при куковицата, че се наблюдава гнездови паразитизъм. Тоест тя снася яйцето си в чуждо гнездо с цел там да бъде отгледано малкото. Идвайки у нас, вече намира малки в гнездата на сивата овесарка, а не яйца, и по същия начин е изправена така в едно предизвикателство, което трудно би могла за няколко години да се научи малко по-рано да тръгва от Африка.
Затоплянето на морската вода, изпаренията, влажността на въздуха и всички промени, които през последните години изместиха България от умерения климат към субтропичен, оказват влияние и на земеделските култури. Пшеницата вече зрее по-рано, жътвата е по-рано, а у нас успешно вирее маслина. Някои промени обаче не просто тревожат учените, а изправят човечеството на прага на нови природни рискове и опасности. За твой ден от Бургас, Елена Танева.